Здравейте! В края на дискусията сме, непосредствено след нейния край. За първи път казаха повечето хора, присъстват на такава дискусия за трансатлантическото споразумение. Това беше комплимент за нас, но и до някъде ме притесни. Мисля, че беше редно този дебат да бъде разгърнат много по-сериозно през последните месеци. Няколко неща станаха ясни. Първото, най-очевидното, има голям интерес. Второ, необходимо е учленяването на няколко теми, за да могат хората да вземат колкото се може по-информирано решение. Гласуването, между другото, показа подкрепа за споразумението в рамките на тези 100 и няколко души, които бяха с нас, но по време на разговорите се откриха доста различни позиции и до голяма степен неинформираност. Много е важно да се разбере, че това споразумение е всеобхватно и амбициозно, както пише в мандата за воденето на преговорите, и има много рискови моменти. Голяма част от тези моменти трябва да бъдат уловени от професионалните общности в България. Редно е работодателските организации, бизнес организациите да задават дневния ред поне на българските представители, когато става дума за това споразумение. А иначе настроението беше позитивно, защото и негативните, и позитивните гледни точки бяха изказани и с чувство за хумор, и с стил, но най-вече бяха убедителни и дебата доведе, според мен, до по-високо ниво на всеки един от участниците. Всеки един, който беше в тази зала, включително аз, излязохме по-информирани и още по-наясно. Обещавам най-сън да направим втори дебат. Акцента, който аз ще поставя, ще бъде изцяло върху правните аспекти, може би не толкова популярно, но със сигурност, ще бъде много по-ценно от така първите начални стъпки, които направихме днес. Благодаря за вниманието.